Хрупкави картофи със свинско месо на фурна. Необходими са ни 300 грама свинско месо, 2 картофа, сол, черен пипер, червен пипер, мащерка, риган, галета 20 грама и масло 60 грама. Поставяме нарязаното месо и картофи в 2 отделни купи и овкусяваме месото с сол, мащерка, черен и червен пипер. И картофите също овкусяваме с сол, риган, черен и червен пипер. Добавяме малко олио към месото и картофите и разбъркваме добре, за да може подправките да прилепнат към месото и към картофите. Нареждаме парчета масло на дъното на тавичката. И върху него изсипваме картофите и месото. Поръсваме с галета. Не много галета, колкото да станат хрупкави картофките и месото. Останалото масло нареждаме върху тях. И печем на 190 градуса за 1 час. Желая ви добър апетит и до нови срещи!